ще видите. Франция призова Русия да се включи в решаването на конфликта в Сирия. Бургас и Варна влизат във война за нов областен център. Отбелязваме деня на конституцията и юриста. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Кирчева. Жена полетя от блок 47 в бургаския жилищен комплекс Славейков и шокира минаващите хора. Полицията отцепи района за целия следобед на място пристигне и линейка. Според очевидци, жената е паднала от някоя тераса на 18-етажната сграда. Хората, живеещи в блок 47 в комплекс Славейков, твърдят, че не познават жената и тя не живее там. Била е облечена с червено кожено яке, тъмен панталон, на видима възраст около 60 години. Не знае никой не знае. Не, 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 клиентка. Не, не, аз дойдох да скупам хляб, след като това беше станало вече. При падането очевидно от доста високо. Тялото е струшило пейка до входа на магазина. Жилищният блок е 18-етажен. Все още не се знае причината за трагедията. От днес вече могат да се подават заявления за издаване на стикери за зелената зона. Новата система за платено паркиране в Бругас ще функционира само летния сезон от 1 май до края на септември. Живощите в района на зелените зони в Лазур са против въвеждането им. Според тях, те ще са ощетени от нововведението, тъй като особено през лятото, когато е пика на паркирането, свободните от зона за паркиране места пред жилищата им ще бъдат винаги заети. Да, и при нас казват, на близка смения, майче стане и при нас. Ще видим как ще е там за живощите, ще е по-трудно. Това е малко неудобство. И като вземат да минават и хора и тук, и ще стане доста трудно преодолимо. Против зелената зона за паркиране са и руските граждани, които са си закупили апартаменти в кооперациите до зелените зони. Разбира се, че сме против. Ние живеем тук в района и за нас ще бъде много скъпо да си оставаме колата по цял ден на зелена зона. Първата подзона ще обхваща от улица 24-ти Черноморски пехотен полк до улица Велико Търново. Зоната е заключена между улица Георги Баев, улица Поморие, улица Велико Търново, улица 24-ти Черноморски пехотен полк и улица Адам Мицкевич. От зона 2 ще обхваща улиците от 24-ти Черноморски пехотен пок от улица Велико Търново до улица Поморийска и от улица Поморийска до паркинг Северен Плаш. Работното време на зелената зона ще бъде от 11 до 20 часа всеки ден от седмицата. Няма желащи да станат водни спасители, това съобщиха от Български червен кръст, които ежегодно организират курсове за водно спасяване. Оказва се, че много малко от кандидатите могат да покрият физическия норматив, който се изисква за да станат спасители. Преди броени дни приключи първия курс за водни спасители за тази година, като 20 младежи са го завършили успешно. За тази 2018 година първият курс за водни спасители на Басейни Море приключи. 20 нови млади спасители са новото попълнение в редиците на водния спасител. През последните години от БЧК Бургас отчитат слаб интерес на младите хора към водното спасяване. Основната причина, те са, може би са комплексни, всичко зависи, тъй като това е строго индивидуално решение, но на първо място трябва да имат много добра физическа подготовка, т.е. да умеят да плуват, а, което плуването не като хоби, а като норматив, т.е. да покрият определен норматив. Заради липсата на водни спасители от Българския червен кръст, организират обучителни курсове на Децата от четвърти клас в Бургас, с което целят да създадат от тях култура и любов към плуването като спорт. Освен това, ние като организация през последните две години три ведохме една програма Приятели с водата която още от най-ранна детска възраст четвъртите класове да дава информация на децата, да ги възпитава в плувна култура и не само в любов към плуването. До дни ще започне и втори курс за водни спасители. За него вече са записани 14 кандидати за море и 14 за басейн. Бургас и Варна може да влязат във война за областен център. Поводът за напрежение е новото райониране на България, което се подготвя. Един от двата големи морски града ще трябва да стане център на района. От Министерството на регионалното развитие обявиха, че към момента са се спрали на втория вариант за райониране на територията на България. Ако бъде избрано това предложение, в Черноморския район ще влязат областите Сливен, Ямбол, Бургас, Варна, Добрич и Шумен. В момента България е разделена на 6 района Северозападен, Северен Централен, Североизточен, Югозападен, Южен Централен и Югоизточен. Предложението на Междуведомствената работна група с участие на експерти от различни институции е да се направят промени, като за целта се предлагат три варианта – страната да се раздели на 6, 5 или на 4 района. Реформата, която няма да засегне административното деление, цели да намери място на Северо-Запада. Заради обезлюдяването тамошният район не покрива европейски критерии за статистическа единица от така нареченото второ ниво, а подобен проблем в перспектива ще има и Северния централен. Всичко това е важно с оглед на европейското финансиране. В един от проектите на регионалното министерство Северо-Западът се обединява с Югозапада, а в друг приобщава Велико Търново и областите между тях. Най-положително обаче бил посрещнат вариантът, при който има Дунавски район от Ведин до Силистра. Черноморски обединява Жварна Бургас, Добрич, Шумен, Сливен Ямбул. Тракийско Родопски с в Стара Загора, Хасково, Кърджали, смоляни молени Пазърджик и четвърти Югозападен. Това означава, че София няма да се обособи самостоятелно, каквито бяха очакванията. Този вариант обаче също не среща пълнодобрение. В перспектива са възможни още конфликти и дори протести. Жителите на Руси, например, се притесняват да не получат за столица Велико Търново каквито са предположенията към момента. До края на 2018 година обаче трябва да бъде окончателно утвърден новия модел за райониране на България. На 16 април се отбелязва Денят на Конституцията и празник на българските юристи. Датата е определена по инициатива на Съюза на юристите в България. Денят се отбелязва с решение на Министерския съвет от 12 марта 1991 година. 16 април е денят, в който Първото Велико Народно събрание приема през 1879 година Търновската конституция. Този ден е обявен и за професионален празник на българските юристи и съдебни служители. Очредителното събрание в Велико Търново реално поставя началото на парламентарния живот в освободена България То е свикано възоснова на Берлинския договор, като в него участват 229 депутати Народните представители в учредителното събрание изработват Търновската конституция и я подписват единодушно на 16 април в нея е прокаран принципът на разделение на властите на законодателна, изпълнителна и съдебна. Тя определя структурата и компетенциите на висшите държавни органи, монархически институт, парламент, правителство, както и основните права, свободи и задължения на българските граждани. Паралелка по програмиране след пети клас и езикова школа в начален курс възнамеряват да открият в основно училище Иван Вазов. Идеята е учебното заведение да бъде в крак с съвременните изисквания в професионалното обучение. Програмирането се налага все повече като една от най-желаните специалности в образованието. Затова от училищното ръководство залагат именно на една такава нова паралелка. Разполагаме с добра материална база, с специалисти, които са мотивирани да преподават. Имаме идея как да разнообразим обучението по информационни технологии а, в прогимназиалната степен. Идеята за езикова школа от първи до седми клас ще предлага разширено двоязично обучение – английски, стори език, руски – Както и паралелка с интензивно обучение по немски, по образец на Deutsche Schule, стори език английски. Имаме огромното желание да реализираме нашата идея, като в а, седми клас нашата мечта е да предложим на нашите възпитаници да издържат сертификатни изпити ниво А2. Според възрастта си. Учениците, които ще се обучават в езиковите паралелки, ще бъдат и с засилено изучаване на математика, добави директорът на училището. Отново катастрофа с автобус. Автобус пълен с 15 годишни деца се е преобърнал късно с нощи в района на Велико Търново съобщи и заместник министърът на транспорта Ангел Попов. Има пострадали, но няма жертви. Лек автомобил е засякал автобуса. Заместник министърът заяви, че ще бъдат задължени всички автобуси да имат колани, защото в някои няма монтирани фабрично. Налагат се спешни промени в обучението на младите водачи и строго прилагане на закона. Прокуратурата иска постоянна мярка за държане под стража за 29-годишната Цвета Таскова, причинила тежката автобусна катастрофа на магистрала Тракия. Таскова е обвинена в причиняване на пътно-транспортно происшествие с повече от двама пострадали. В петък автобус се преобърна в канавка на автомагистрала Тракия, след като беше ударен странично от леки автомобил, управляван от Цвета Таскова. Жената беше задържана за 72 часа. В нелепия инцидент загинаха 6 души, над 20 други бяха настанени в болница. Центърът за временно настаняване, който се намира в бургаския квартал Акации, има нужда от нов началник. Община Бурга се обявила конкурс за шеф на центъра, като позицията е разделена за две работни места. Заплатата на длъжността е 390 лева, но пък се работи по 4 часа, 5 работни дни. Кандидатът трябва да може да формира и провежда социалната политика в общинския дом, да ръководи и контролира цялостната работа в институцията съгласно действащото законодателство, а също така трябва да знае кога да сключва, изменя или прекратява взаимоотношения с персонала при неспазване на трудовите изисквания. Мереклите за шефската позиция ще трябва да разработват бюджета и да носят отговорност за изразходваните средства. Те трябва да се ръководят от наличните правилници за вътрешен ред и ако има нужда да разработят нов, като представляват социалното заведение пред юридически или физически лица. Към изискванията за дължността началник на центъра за временно настаняване в Бургас са и висше образование, степен магистър в специално социални дейности, добра компютърна грамотност и задължителен професионален или управленски опит от 6 месеца. Няма трета световна война след ударите в Сирия, а само наказателна атака. Това заяви посланникът на Франция у нас Ерик Любедел. Той подчерта, че страната му е настоявала за провеждането на такава атака още през 2013 година. Той съобщи, че ООН е обсъжда общ план, изготвен от Франция. Той съдържа 4 точки пълно унищожение на сирийската химическа програма, елиминиране на ИДИЛ, спиране на военните действия в Сирия и предоставяне на хуманитарна помощ, както и постигане на трайно политическо решение за проблемите в размирната страна. Франция призова Русия да се включи в усилия за намиране на политическо уреждане на конфликта в Сирия, след съвместните удари по предполагаеми сирийски обекти за химически оръжия. Трябва да обединим усилията си за изход от кризата, каза френският министр на външните работи Жан-Ив Ледриан. Той съобщи още, че Франция продължава да разговаря редовно с Русия, дори и след засилването на напрежението между изтока и запада. В петък френският президент Еммануел Макрон проведе разговор с руския си колега Владимир Путин, броени часове преди западните ракетни удари. Демонстративният характер на ударите по Сирия даде възможност на Русия и на Съединените щати да запазят имиджа си без да приближи обаче развръзката на конфликта, обобщава в редакционен коментар Ведомости. Операцията на САЩ, Великобритания и Франция изглежда не твърде ефективна от военна, но не и от политическа гледна точка. Съюзниците не крият, че бе адресирана главно към Москва, пише комерсант. Западните лидери фактически поставиха на Русия ултиматум да спре да подпомага Дамаск или да се готви за още неприятности. Още в неделя посланичката на Съединените щати в ООН е, Ники Хейли анонсира нови антируски санкции заради подкрепата за сирийския режим. Резултатът от по-нататъчната политика на Вашингтон към Русия до голяма степен ще зависи от поведението на европейските съюзници на САЩ. От това дали ще склонят да застанат в единен фронт срещу Москва, заявява изданието. Събитията в Сирия дават допълнителни аргументи в полза на западните антируски санкции, при все, че санкциите на Европейския съюз формално не са свързани с Сирия. Експериментът, наречен ефектът на горилата, обяснява защо не бихме видели извънземни. Дори и ако ни гледат в лицето. Като причина за това, изследователи посочват психологическите особености на човека, а именно хората са спънати от собствените си предубеждения и ограничения на вниманието. За да демонстрират ограничеността на човешкото внимание, изследователите проведоха експеримент, вдъхновен от известен психологически тест. В него участниците са помолени да гледат кратко видео на хора, подхвърлящи си баскетболна топка, с задачата да проследят общия брой пасове между играчите, облечени в бяло. По време на видеото, човек в костюм на горила се появява в центъра на сцената, удря се в гърдите и изчезва отново. Оказва се, че приблизително половината от 192-мата участника в първоначалното проучване не успяват да видят костюмираната фигура, тъй като са съсредоточени в зададената им задача. Това обяснява и защо границите на човешкото въображение вероятно ограничават търсенето на извънземен живот. Хората използват за тази цел предимно радио и светлинни вълни. Вместо това, извънземните биха могли да общуват чрез тъмната материя. Дори самите те могат да са тъмна материя, пишат изследователите. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.